Здравейте! Днес ще се оттървем от досадното разширение blogspot.com и ще си пренасочим нашето хубаво доменче, което си взехме предния път към блога ни в Blogger. На първо време ще отидем в GoDaddy, за да се настроим първо доменчето. Ето вече сме вътре. Идете в Domain Manager. И намерете доменчето, което купихме последно. Ето го и него. Клик. Тук е общата информация за домейна ви. Сега няма да се спирам на това какво имаме тук. Трябва да отидете в настройките на DNS-ите. Ето тази част. Намирате трите W-та. Редакция. Естествено ще ви излезе едно плашещо предупреждение. И така. Тук вместо това маймунско А въведете G H S .google.com. Потвърдете с OK. Отново потвърждаваме. Сега вече трябва да отидем в Blogger, за да настроим и блога оттам. Влезте в Google. Влезте в своя профил. Аз вече съм влязал. И идете в Blogger. Ето го нашия блог. Избираме настройки. Публикуване. Ето го настоящия ни адрес. Превключете на потребителски домен. Предлагат ви възможност, ако все още не сте закупили домен, да си купите в момента. От тук има възможност да се направи това нещо. Ние вече имаме домен и преминаваме директно към допълнителните настройки. Нашият домен, за да не го объркам, просто ще го копирам. Въведете 3 пъти W преди това. Не изпускайте тази стъпка, важно е. И въведете тези странни символи, ако можете да ги разчетете, разбира се. Виждате, че тук има една кутийка, която ви оказва, че ще пренасочи BullBlogger Info към 3W-та BullBlogger Info. Отметнете я. Нищо няма да стане, ако пренасочите домейна и от GoDaddy. Връщате се в главното меню. Изберете Forward Domain и пренасочете BullBlogger Info към bullblogger.blogspot.com. По
този начин ние в момента настроихме www.bullblogger.info да се зарежда и да зарежда нашия блог в Blogger. Но при така направените от нас настройки до момента, ако се въведе само името на блога, bullblogger.info, без 3W отпред, той няма да насочи на никъде. С това пренасочване, bullblogger.info без 3W отпред насочва към bullbloggerblogspot.com, който от своя страна пренасочва към 3W bullblogger.info. Тоест винаги, независимо от начина на изписване с 3W или без 3W, вашият сайт ще се вижда от потребителя с 3W bullblogger.info. Естествено, вашия сайт няма да бъде bullblogger.info, просто защото аз съм купил вече този домен. Потвърдете. Отнема известно време тези настройки да подействат. По принцип настройките с 3 пъти W вече би трябвало да са валидни. Сега ще проверим дали сме се справили с настройките. Въвеждам 3 пъти W bullblogger.info. Би трябвало в момента да видя своя сайт в Blogspot. Да. Както виждате, в момента ние си имаме един съвсем хубав и читав домен и в момента зареждаме, за съжаление, все още този грозен блог в Blogger. В следващото видео ще ви покажа как да оправим това да не изглежда толкова недоносено, а да изглежда малко по-прилично. Ще отнеме известно време, докато сайтът започне да се зарежда без 3 пъти W отпред. Случило ми се да отнема дори и повече от час. Ето за сега все още доменът не се пренасочва. Отнема и време. В следващото видео ще ви покажа как да се оттървем от този изключително грозен стандартен дизайн и да сложим нещо малко по-подходящо на блога си, съобразно темата, която сме си избрали и съобразно естествено нашето добро желание. В следващото видео, ако остане време, ще ви покажа и как да се оттървем от тази изключително досадна лента, която наистина, за да бъде пълна заблудата, трябва да изчезне от тук. Това е. Отивайте да блогвате.